Няколко пъти сме разговаряли за джобен фестивал в студиото на Рецепта за култура и винаги някак в ход на фестивала. Тоест, той вече е започнал и в неделята, която следва, е неговото приключване. Сега обаче изпреварихме стартирането и ще говорим за програмата една седмица преди това. Бързам да кажа, че тя е малко по-дълга от друг път и това само по себе си е знак, че програмата е по-богата. Нали така, Светло? Да, абсолютно. Даже аз много се изненадах, че това, което миналата година така мечтаехме да ни се случи, да имаме допълнителен ден, сега вече е факт. Помечтахте се го миналата година, сега се случи, което е хубаво. И сега за първи път имаме двойно повече участници, отколкото всеки път до сега всяко издание на фестивала. С какво джобен фестивал привлича нови и нови участници и иска още и още дни? Ами аз мисля, че че малката форма, кратката форма на изразяване в изкуството става все по-популярна. YouTube ни дава доста воля за експериментиране и за развиване на фантазията. Ако знаеш как се радвам на това, което казваш, моите наблюдения по принцип са по-различни, че кратката форма е забравена, а е много желана да я има. И тя е много ударна и много стегната в структурата си. И така, може би, вече от това, че правим 3 години фестивала, по някакъв начин хората, публиката също се научи да гледа такъв тип изкуство. Мисля, че това привлече повече хора като участници в фестивала. Хайде сега да изберем няколко акцента от тези 4 дни вече, не 3. Да, ами първо да кажа, за първа година имаме по 2 концерта всяка вечер. За мен много интересни ще бъдат спомени от Хокайдо на Костадин Ланджов, който току-що се прибра от Япония. Там живееше 2 години и твореше също така интензивно, както и в България. Той е китарист, свири на класическа китара, преподавател. И заедно с това той ще направи фотоизложба, което е новото му ампулак. Синия заек ни гостуват бандата Синия заек, които свират прекрасни руски, италиански песни, които така общо дето всички помним, но в джаз вариант. Знаме, тя е любимата на моята режисьорка. Да, Ванда, Валентина. Също така Мони Венков ще направят джаз изпълнения. Имаме всяка вечер също по 2 игрални и един документален филм, което не се е случвало. Също кратки, така е. Кратки филми до 30 минути. Филмът Врагове на Христо Симеонов. Много хубав филм. Също така Ангелът на Шартър. Страхотно, не искам да казвам за какво, тъй като наистина формата изисква, т.е. ще бъде хубаво да и публиката се изненада. Разбира се, нашата идея и нашата цел е да привлечем вниманието, да кажем повече. Аз съм сигурен, че зрителите на джобен фестивал вече сами ще направят своя избор, да. Който вижда се няма да бъде много лесен. Да, абсолютно. И много интересни неща също са два уъркшопа. Един, който стана вече традиционен за нашия фестивал, той е насочен към децата, Кукино, на Вероника Преждарева и Силвия Терзийска. И един уъркшоп, който ни свърза с едно друго пространство. Вече фестивала, освен в ателие Пластелин, има и с едно участие извън ателието в Fusion Academy. Една прекрасна сграда с много, много интересни неща, които се случват в нея. Да кажем къде е тя все пак? В квартал Драгалевци се намира. Там много деца имат възможност да учат различни езици, танци, обучения различни. Светло, кой ви помага? В първите години вие сами се издържахте, защото все пак един фестивал, дори и камерен, по някакъв начин иска средства. Как ги намирате сега вече, когато той явно разширява и своето време, и своята територия от заглавие? Ами ние все още се издържаме сами. Това е по някакъв начин си остана, то си остана наш принцип, да опитваме да по някакъв начин изкуството да се самофинансира. Разбира се, те не стигат парите, но пък
възможността на хората, участниците да се свържат един с друг, хората от различните гилдии да се срещнат и да работят в общи проекти. Това по някакъв начин е най-ценното на фестивала. Сигурно. И това по-късно вече може би дава някакви по-големи финансови отзвуци от фестивала. Колко души го правите този фестивал? Най-основно аз като директор на фестивала, Ирена Иванова, която ми помага в всичките административни, редактиране на програми и всичките други задължения, и както и по време на фестивала. И всички участници в Пластелин, които по някакъв начин поддържаме това място. Общо 7 човека максимум. Нека да кажем кога се открива още веднъж и да отправим покана към всички, които още първия ден ще проявят интерес към Джобен фестивал. Джобен фестивал стартира на 29 октомври от 6:30 и ще тече до 1 ноември, неделя, до когато свършим, до полунощ, да кажем, с последните концерти, които има в програмата ни. В ателие Пластелин, заповядайте.